България има нужда от такова работещо правителство. България има нужда от работещ парламент. Твърденията за голям шанс за съставяне на правителство със следващ мандат са подвеждащи и спекулативни. Най-голям шанс имаме днес, тук и сега. И ако го пропуснем, ще останем в ръцете на случайността и задкулисните уговорки. Оставаме в ръцете на посветената на предизборна риторика 23-та година. Избори, след избори, след избори. Съзнаваме, че предложеният проект кабинет е контрапункт на всичко онова, което се случи от 2020 година до сега. Освен подадена ръка, освен възможност, проектокабинетът на професор Габровски е и послание. То не обещава фанатизъм, а прагматизъм. Обявеният състав на проектокабинета само доказва, че експертното правителство е параван, зад който се крият коалиции по интереси. Голяма част от посочените имена на експерти са от банките с кадри и чекмеджета, на тройната коалиция, на ГЕРБ и на президента Радев. ГЕРБ показа, че не може да надскочи себе си. Показа, че няма ресурс за търсене и намиране на широка подкрепа на политики в името на хората, за бъдещето на страната. Най-лесно е ДПС да каже не на правителството на Габровски при тази липса на диалог. Съдбата на държавата ни изисква и своите компромиси. И ние правим огромен компромис. Искаме да дадем шанс кризите да бъдат решени. Най-належащите проблеми на хората да бъдат решени. Нямаме право на друго поведение, когато на стотина километри от границите ни се води война. Вчера с изненада чухме председателя на Стратегическия съвет на президента да казва, че има поносимост между президентската институция и ГЕРБ. Дали тази дума не е слаба? Дали просто този модел на управление не се приспособява към всяка нова власт? Към всеки силен на деня? Думите, че само първия мандат представлява възможност за просперитет и бъдеще на България, ние не приемаме. И Конституцията, и демокрацията са дали възможност и за втори, и за трети опит. Категорично няма да подкрепим предложението на ГЕРБ за министър-председател с уважение към персоната на професор Габровски, както му заявихме на среща. На този етап, в тези условия, ние не можем да подкрепим управление, което да бъде на база на мандат на ГЕРБ и в такава степен да зависи от ДПС. Считаме, че това рискува вместо да реши политическата криза, да създаде нови основания за дестабилизация. Господин Габровски, вие сте лекар и влязахте на политически терен в един момент, в който българската политическа система е болна. И това породи много надежда. Може би на подсъзнателно, на пожелателно ниво, но за съжаление вашата кандидатура не върви с ясна диагноза. Какво е заболяването в дълбочина? Не върви и с лечение. И затова ние не можем да видим в нея нещо, което заслужава да бъде подкрепено. Ясни принципи, кой носи политическата отговорност. Дали чрез коалиционно споразумение или механизъм, който е достатъчно ясен и прозрачен, това няма значение. Във връзка с това, че повечето от тези елементи не ги видяхме, макар че ги поставихме в срещата, която имахме между парламентарната група на Български възход и кандидата за премиер професор Габровски, ще подкрепим персонално професор Габровски като кандидат за премиер. В същото време парламентарната група на Български възход няма да подкрепи предложената структура и състав на кабинета. Гласували 238 народни представители, за 113, против 125, въздържали се няма, предложението не е прието.